Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате Очи в очи с истината, едно предаване за най-важните и актуални събития в района, проблемите и решенията в общините Карлово, Сопот и Хисаре. Темата, по която ще говорим тази вечер, е свързана с ВМЗ и взривовете на площадка Еганово. Случилото се, вся страх и паника в района отрази се на работниците и служителите в завода и на работния процес в него, както и на всички земеделски и розопроизводители в Иганово и съседните села. Първият взрив бе на 21 март. Само 3 седмици по-късно имаше нови взривове. Нека първо да припомним какво се случи и какви бяха реакциите. Нови взривове разтърсиха Еганово тази сутрин. За щастие няма пострадали. С автобус бяха евакуирани 70 човека от селото. Евакуирахме 70 жители на Еганово с рейс, изпратен от община Карлово. Останалите отказват да се евакуират. Просто сред населението има страх, но няма паника. И ми звъни и вика, ставай, че завода гърми. Аз само останах, успях да взема детето и жената, на сестрата малката взимах и ги закарах на Карлово. Няма, ама издрънка стъклата от дома, не знам. По-късно на мястото на инцидента пристигнаха заместник-министъра на икономиката Любен Петров и главният секретар на МВР Георги Костов. Те съобщиха, че е имало два помощни взрива в цех 835, а след това са последвали множество други по-малки взривове. Около цеха няма щети. Нали, току-що казах, че дори целият цех не е разрушен. Разрушена е само западната му част. Там няма завършени цели бойни изделия. Там има части за бойни изделия. По време на интервюто стана ясно още, че са се взривили около 500 термобарични снаряди. Заместник министъра коментира, че завода търпи сериозни загуби от случващото се. ВМЗ има договори, има поръчки. Реално това дружество беше започнало да възстановява дейността си и точно в този момент случващото се има наистина голяма опасност за сериозни сътресения в това дружество. Изпълнителният директор на оръженицата Иван Стоенчев коментира как случилото се ще се отрази на работата на завода. Негативно, много негативно. Как? Негативно. На заплатите, сигурно. На заплатите. И заплати, и поръчки. Просто ни трябва време да наваксаме с пропуснато като производство. Колко поръчки в момента се бавят? Много. В следобедните часове на деня в централата на завода в Сопот беше проведено заседание на кризисния щаб и на управителния съвет. Заместник министъра съобщи, че са набелязали три мерки. И това производство, което е в този цех 835, да може да бъде преориентирано в други цехове, където да може да бъде произвеждано. Структурни промени в дружеството за оптимизиране на дейността на дружеството, за достигане и до нови пазари, до нови партньори и максимална субординация между различните площадки, различните действия. И третата мярка, която и в момента продължава да обсъждат ръководство на завода, е подобряване на сигурността и безопасността на труда. След вторите взривове, проблемите се задълбочиха още повече. На 14 април работниците от ВМЗ щяха да поискат от прокуратурата и разследващите органи да бъде ускорено прочистването на района от осколки и в най-кратки срокове да бъде възстановен производствения процес на площадка Еганово. Разследването обаче все още продължава, забавя се и прочистването на района. Това доведе до предупредителни стачни действия от страна на оръжейниците. Каква е ситуацията в момента? Какви мерки се предприемат? Ще заработи ли площадка Еганово и има ли бъдеще държавната военна фабрика? На тези и други въпроси ще търсим отговорите тази вечер в предаването с председателя на синдикална структура подкрепа в завода Димитър Атанасов, който е гост в нашето студио. Добър вечер, господин Атанасов. Добър вечер. Благодаря ви, че приехте поканата да гостувате в третото издание на предаването Очи в очи с истината. Прави впечатление, винаги е правило впечатление през години, че темата ВМЗ винаги е била деликатна за коментари. Когато започне да се говори за нея, като че ли възниква някакъв страх у хората да не се създаде поредното напрежение. Как мислите, защо е така и така ли е всъщност? Да, винаги е било така. Аз смятам, че хората винаги са избягвали да говорят за по темата ВМЗ. Знаете, ВМЗ е едно стратегическо предприятие, което особено за нашия район, за Карловската долина, е жизнено важно. Така че хората винаги, поне от тия, които аз съм познал, някак си винаги са избягвали тая тема. Но се случи
най-лошото, което ни трябваше да се случва. Особено вторият взрив. Това за нас ни говори вече много. На 25-я ден стана още по-лошо за нас. Знаете, никой около синдикална секция Подкрепа, нашите хора, нашите експерти и нашите специалисти не се съмняват точно как станаха тия неща. Но изненаваха ли ви тези взривове? Втория взрив. И първия няма нормален човек, нали, да ни се изненада, да ни се оплаши, обаче втория взрив някак беше, сринахме се абсолютно всички. Вие видяхте видеото, видяхте и какви бяха първите реакции, бяха ли адекватни? Значи искам да ви кажа, първия взрив присъствах горе в заседателна зала. Там беше събран кризисния щаб. Искам да ви кажа, аз се гордеех в този момент, че съм работил толкова години в МЗ. Защо? Кризисният щаб беше на такова ниво, че просто няма нормален човек, който да ни се сложи ръката на сърцето и да каже, тия хора, въпреки че ни е гърмяло толкова години, бяха супер подготвени и всеки знаеш точно какво да прави. Бяха опънати картите, всичко беше направено както трябва. След първия взрив а след втория? Втория взрив, същата ситуация се получи, обаче вече тогава шокът беше много по-голям. Защо? Какво всъщност предизвика шока и по-големия шок? Това никой не очакваше, че ще има втори взрив. Значи всички хора, които са работили на площадка Иганово, знаете, това първо стана в склада. След това стана в цеха. Но в цеха нямаше хора. Всичките хора, които са работили там, знаеха, че тук става вече нещо и нещата отиват на дълбоко и все по-дълбоко. Кой може да има интерес ВМЗ да го няма? Защото вие неколкократно говорихте пред нас за това. Значи, няма да си дадете ВМЗ. Да. Винаги сме знаели от нашата централа, специално от доктор Тренчев и от главния секретар Андрей Варбанов в миналото, че има хора, които не искат ВМЗ да съществува. ВМЗ и Трън на някой в питата. Това го знаехме точно от нашите висши органи горе в КТ Подкрепа. Но това са хора от частния сектор? Или от други среди? Да ви кажа така и не стигнахме. Тогава мина, имаше стачки, оправиха се нещата, ВМЗ заработи, показах мина на държавата. Тогава беше Драгомир Стойнев, министър на икономиката. Човекът просто ни повярва и ние доказахме, че можем да работим. Доказахме го и до ден днешен аз смятам, че дори ръководството е поело отговорност, че на седмия ден ще пуснат нов цех, ще заработи и така нататък. Аз лично им вярвам. На седмия ден, след като пуснат площадката. След като пуснат площадката горе в Иганово да задейства, че влезат първо специалистите, така че аз съм убеден и съм повече от убеден, че на седмия ден действително ще пуснем цехът, че заработим отново, така както сме работили и както можем да работим. В момента каква е ситуацията? Какво ново се случва? В момента хората чакат всеки момент да свирне тръбата и да могат да върват горе на Иганово да се започва работа. Ще стане въпрос и за това малко по-късно в предаването, но преди това да ви попитам. През последната година две има ли частни фирми, които привлякаха специалисти от ВМЗ? Да ви кажа, не много специалисти, взимаха предимно пенсионери. И то от площадка Игано заминаха в, както знаете, в арсенал Казанлък. Аз смятам, че това нещо е нормално, ти да мъчат да привличат наши кадри. Но специално от ВМЗ много малко хора, един или двама човека. А ВМЗ привлече ли нови специалисти? Значи ВМЗ вкарахме много нови момчета и момичета, които в момента се обучават. И аз смятам, че утрешния ден, ако започнем работа, ще вземем още хора, които са завършили. Машини с цепило, бившия техникум в Сопот, които са завършили, вече хората се ориентираха и идват към нас. Даже ако започнем, ще почнат веднага подбори. Какви специалисти привлякахте? Да ви кажа, не съм много. Аз съм казал, но предимно за механиката, хора, които са завършили машини с цепило и за Иганово, които са завършили боеприпаси. Господин Танасов, вие съгласен ли сте с информацията, която излезе от прокуратурата, че има редица пропуски в охраната на площадка Иганово и пропускателния режим? Аз пак го казвам. Аз смятам, че там тия хора почти ги познавам и мисля, че ти си свършили перфектна работа. Но прокуратурата от тук нататък ще каже, има ли пропуски, от няма ли. Прокуратурата посочиха, че няма изградено видеонаблюдение, въпреки неколкократните указания на службите от КОС. За видеонаблюдение, да, няма. Обаче там има изградени съоръжения други, които
са не по-малко маловажни. Като, например, какви? Ами сот. А как си обяснявате отново това, което пише в доклада на прокуратурата, че според тях недоумение буди и факта, че изградените на обекта врати на складовете са съхранявани боеприпаси, са били снабдени с прозорци, през които без особени усилия могат да бъдат счупени, могат да бъдат прехвърлени различни предмети. Това за складовата база. Това число лесно запалими течности и други. Това да. Абсолютно не може да бъде вярно. Абсолютно. Познавам системата, знам как се работи. Това аз не го вярвам. Това е констатирано в доклада. Това аз не го вярвам. Знам, че абсолютно всички тия течности се прибират точно къде трябва. Има такива изградени помещения, така че аз не го вярвам. А какви боеприпаси имаше в първия холандски, така наречен склад? Значи не искам да го коментирам. Знае се термобарична граната и някакви други изделия. В холандския цех? Да, в холандския склад. Склад. А в цеха? Предимно, 835? Ми, предимно термобарична граната и... И някои други изделия. Нурсове, снаряди, също така се говориш. Много малка част. Много малка част. Първоначалният оглед на външния периметър е установил изкъсани мрежи по оградата. Ами, също, това цитирам стигна, доклада на прокуратурата. Това стигна и до нас. До нас аз смятам, че, че тия хора, които са били горе, са отреагирали, но вече точно как е станало, не мога да ви кажа. Появи се една информация, че има пробив в мрежата. Нали, тогава аз дълбоко се замислих това нещо, защото казаха, че някъде в 5 часа сутринта и в 7 и нещо и станало това нещо. Заради това, но това е, че разследващи органи, нали, имат думата и ще кажат точно как са станали нещата. При смяната на охраната 30 минути, как да разбираме това, че не е имало охранители или които аз пак ви казвам, това нещо, охранителите, аз не го вярвам и това нещо, че е станало. Просто охранителите се сменят както трябва. Единият отива, другият сдава и се изтеглят тогава. Не виждам как половин час няма да има хора. Какъв е принципа, да, какъв е принципа? Значи, бил съм в казармата, давали сме наряди, сега горе системата, точно не съм много наясно каква е, но смятам, че няма да е така, каквато иска да я изкара. Така си мисля аз. И от това, което съм го чул от хората, защото там имаме синдикални членове, които контактуваме с тях, разговарял съм с тях, смятам, че имате, а има и клон. Цяло противоположно обаче мнение за това, че охраната, всъщност проблема не е явно в охраната, е в пропускателния режим. Аз смятам, че има добре обучени хора, ако искат да влезат, смятам, че каквато и да охрана, дори и камери да има, няма да ги спре. И хората около подкрепа, пак ви казвам, експерти, смятам, че ако искат да направят нещо, просто един ден ще го направят. Както и стана може. Има ли нещо общо между холандския цех, в който възникна първия взрив, и 835-ти цех, в който беше втория взрив? Да, това е складът, който поема на 35-ти цех продукцията. И след това грамнаха цехът на този склад. Нищо обаче не чухме да се коментира в другите складове на площадка Еганово и цеховете. Каква продукция има? Да не би тази продукция, която се взриви, да представлява по-особен интерес. Не мога да ви кажа, не мога да коментирам точно каква продукция има в другите складове. Предполагам, че има, но няма как да я коментирам. Но има ли нещо по-различно в тази продукция, която била в холандския цех, склад, а после в цех? Ами, сигурно може би ще е по-различна. Но сигурен съм, че има продукция. Има и различна продукция от термопарични гранати. Да, има, да. Различни разновидности, така складове. Че... Да. А какво казвате общото между холандския цех и... Ами това е, защото от цехът заминават склада. Първо се взриви склада, след това се взриви цеха. За мен и за нас това нещо говори много. И аз пак казвам на 25-я ден. На 25-я ден. Какво искате да кажете? Какво ви учудва в това, че е на 25-я ден? Ние не стана на 2-я, на 3-я, на 4-я, на 5-я, на 25-я ден. В 19:05:10 става първият път. Вторият път става на 25-я ден в 7:05:10. Е, това нещо има много съвпадения, които лично мене и пак ви казвам експертите на подкрепа ги притеснява. Другата версия, която бе коментирана, т.е. вие казвате и до този момент смятате, че вероятно става въпрос за саботаж. Определено. Определено. За саботаж. Определено. Пак го казвам. Ние специално, пак казвам, подкрепа и около нас нашите експерти и специалисти са категорични, че това просто не е станало от нищо друго. Значи, взимаха са проби,
от тия изделия, пратиха са някъде, всичко и в нормата. Знам, че втора проба е направена. Пак съм убеден. Говорил съм с началник цеха, говорил съм с лаборантите, какви, които бъркат. Какви проби, къде са пратени? Значи, пратени са, доколкото знам, че проби са пратени и то в БАН и са върнали, защото пробите са перфектни. Което какво означава? Което означава, че тая теза, която някой я лансира, че едва ли не... беше лансирана тезата. Едва ли не, просто няма как да, няма как да е станало. Може да има самовзривяване. Значи аз смятам, че ако беше това нещо, щеше да се получи и някъде другаде. Не само при нас. Между време от тази продукция, която беше в холандския цех, в холандския склад и в 835 цех, била ли е привозвана на кораб или самолет? Бъдете сигурни, експедиция е правена, не искам да го коментирам, но да. Категоричен да, сте? Да, категоричен съм. Има експедиция направена. Сега казвате, че и проби са направени? Да, и проби са направени. Значи, нашата информация е, че пробите са перфектни. Тоест, не може да се твърди, че може да става въпрос за самовзривяване, т.е. за бомбаж. Абсолютно, абсолютно. Всъщност, какви боеприпаси според вас се взривиха и те могат ли да предизвикат, тъй като една от коментираните версии беше, че в холандския склад прокуратурата първо твърдеше, че е много важно да се уточни дали първо е възникнал взрива и след това е бил пожара, или първо е бил пожара и след това е бил взрива. Смятате ли, че това е важно? Да, значи, аз смятам, да излезе, аз смятам, че е много важно и аз смятам, че истината тук ще излезне. Разведващите органи този път ще го изкарат. Просто няма как. Само, че не мога да ви кажа първо, кое е следвало, взрива или първо запалване. Но какво значение има това? Говорим при първия взрив, значи, когато беше холандския склад. Значи, аз смятам, и пак казвам, експерти около нас, че тая продукция е детонирана, взривена от външна сила. И в двата случая? И в двата случая. 21 март и на 14 април. Да. До този момент стана известно от окръжния прокурор на Пловдив Румен Попов, че възникването на пожар е основната версия в разследването на първия взрив в склада в цеха на ВМЗ в село Иганово. Тоест, вие изцяло имате противоположно мнение по отношение на доклада на прокуратурата, който излезе след вторите взривове, и това, което беше коментирано от окръжния прокурор след първите взривове. Вие изцяло имате противоположно мнение. Как тогава да си обясняваме работата на разследващите органи на прокуратурата? Значи аз не искам да го коментирам. Хората нека работят, нека си свършат работа, само че пак казвам, нашите експерти казват, че ако наредат 10 кубика дърва отгоре на склада и бъдат запалени, тия бройки долу пак няма да бъдат взривени. Пак няма нищо тоест, да им се случи. Не може да се взривят без външна намес. Да, точно така. Имаше обаче друга версия, която също така се проверява, за заличаване на злоупотреби. Просто това е ВМЗ и няма как да стане. Всеки един взривател произведен, всяка една бройка се записва на няколко места. Това е ВМЗ държавна фабрика. Пак го повтарям. Тук няма как да стане това нещо. Това може да стане някъде в някакви военни складове, някъде и в частни фирми, но не и в ВМЗ. Това просто е смешно. Населението от района имаше ли основание за паника? Видяхме как хората сами тръгнаха да се евакуират. Значи и след първия взрив, и след вторите. Значи аз го казах. Просто хората бяха оплашени, особено тия хора, които са били по-близко до там. Но имаха ли основание за паника? Ами, все пак гърми нещо, хората не знаят, не са запознати. Аз съм го казвал и пак го повтарям. Разговарял съм с шефът на строителни войски, разговарял съм с шефът на ДСО Металхим. Тие неща са строени така, че просто... Как? Това е много важно да се уточни, значи... тъй като и за населението, и за всички наши зрители, които в момента ни гледат, знаем много добре, някои си спомнят. Ние сме така по-малки и не си спомняме първия взрив в завода в Сопот, но кажете ни как всъщност... Съоръженията са изградени така, че каквото и да стане, става просто там на место. Няма как да прехвърли в друг склад или в друг цех, и както видях. Взривиха склада, след това взривиха цеха и нищо друго. Значи така са ги градили нашите предци. Това след първия взрив. Че просто са мислили, да, гръмна склада, след това гръмна цеха. Нищо друго. Значи ей сега имаме уверение на изпълнителния директор, че до 7 дена ще бъде пуснат друг цех и аз лично му вярвам, защото знам как са ги изградили, знам нашите хора как са мислили. Готвили са за война и са смятали, че ако стане такова нещо, трябва веднага да преоборудат друг цех и да започне нашата армия да има боеприпаси.
Да, това е изключително важно. А не ми отговорихте на въпроса обаче, адекватна ли беше реакцията на държавата и необходимите компетентни органи след взривовете? Смятам, че да. Смятам, че беше. Имаше силно присъствие тук на всяка, на всяка вид власт имащи хора, така че показаха, че има държава. Сега вие чухте в първия репортаж за това, което каза заместник министъра на икономиката господин Любен Петров. Бяха набелязани три мерки. Кои от тези три мерки са изпълнени до момента? Ами очакваме да видим. Значи започна са преструктурирани, значи бяха назначени директори отвън, отвътре, премести. Нека да ги кажем кои са, значи, те и какви са новите структурни промени. Значи Слави Нови замина административен директор, Богдан Богданов замина търговски директор и Атанас Трифонов е производствен директор. И от тук нататък чакаме да видим точно как ще се развият нещата. Доколкото знам, тия дни ще има борд на директорите и ще се разбере точно каква е структурата. Изчакваме ги и ще вземем отношение. Смятате ли, че бяха наложителни тези мерки, тези структурни промени специално? Значи това държавата, министерството го иска. Вие все пак сте при хората. Вие сте запознати с производството. Значи хората в момента ги интересува. Хората в момента ги интересува. Днеска бях по цеховите. Почти всеки ден съм по цех. Интересува кога ще заработи площадка Иганово. Вярвайте ми, само от това се интересуват хората. Кога ще заработи площадка Иганово. Значи тия неща, нека се слагат директори. Важното е да и за хубаво. Аз съм го казал не веднъж. Важното е не да намерим на някой човек работа, а просто да се тръгнат нещата. Виждате колко години бяхме в агонии. Идваха, дойде едно ръководство, на третия месец бигна дялото знаме и просто се чудих, какво да прави. По втората мярка не казахте дали се работи по отношение на охраната, видеонаблюдение. Значи смятам, че се работи добре. Горе има жандармерия, има други неща в момента. Сигурно убеден съм, че работят. А ще бъде ли изградено ново видеонаблюдение? Смятам, че ще бъде. Това не е ни строя кой знае колко пари, така че мисля, че това не ще бъде факт. И по третата разбрахме, че се работи, защото предстои преструктуриране на производство на 835 цех в друг цех. Да, за да. Кой цех? Не мога да ви кажа, но цехът смятам, че работят по оборудване и така нататък. В момента колегите от техническите отдели работят, да, смятам, че... А хората няма ли да се страхуват да се върнат по работните си места? Говорим за 800 работници, които очакват. Разбирате, има хора, действително, които са много малко, действително, аз съм разговаряли с тях, много малка част ги са. Хората ще се върнат, заработили Иганово, смятам, че до месец и половина ще бъде забравено това нещо. Но какви са настроенията? Не ги ли е страх? Имайте предвид, защото горе в Иганово има четвърто поколение уроженици. Разбирате ли, ти са свикнали тия хора, работят, знаят как да се опазват, знаят как да правят. Все пак, аз съм го казал, обучихме ги. Държавата го искаше от нас, дойдоха от Пловдив, от инспекцията хора, тук от по служба КОС, правихме изпити. Тия хора бяха... Появи се информация обаче в публичното пространство, че след вторите взривове в Иганово работници иска да напускат. Ами да. Преди от Дарик радио ми се обадиха, че са напуснали 120 човека в един ден. Аз се обадих, даже лично ходих, проверил го, това не отговаря на истината. Нали, има разбира? Ли защо напуснали? Ми един или двама човека. Просто по и смешно. По какви причини? Защо? Ми по лични причини. Даже едната жена дойде при мен и каза благодари ти, че ни помогнах ти и така нататък. Обаче съм си намерила работа на морето, заминавам да работя, може би ще съжалявам. Миналата година се върнах с половината от тия пари, които ми ги обещаха, но ще се пробвам пак. Сега в репортажа, първия, който изучихме, става ясно, че това, което се случи с взривовете на площадка Иганово, ще се отрази много на поръчките, тъй като те се бавят. Има ли много поръчки към момента и как смятате, ще може ли да наваксате? Значи от това, което сме го чули от борда на директори, от цялото ръководство, има поръчки. Аз пак казвам, до 25-ти, ако станат нещата и се заработи горе на Иганово. Познавам хората, познавам, имам експерти, имам специалисти, които ще стоят денонощно горе в Иганово, но производственият процес ще бъде възстановен и всичко ще си дойде на мястото. Ще успеете според вас за наваксате? Смятам, познавам хората от Вимизе. Аз съм го казал неведнъж. Колко поръчки има невероятни хора в Вимизе. Изпълнява завода? Ми не мога да ви кажа, няма как да ви кажа, но има доста договори подписани и то реално подписани договори. Още след първите взривове, вие обявихте, че може да пристъпите към стачни действия, но не го направихте тогава. Защо?
Аз смятам, че тогава направихме и нашата конфедерация горе в лицето на президента Димитър Манолов, направихме няколко писма. До властимащи бяха ни откликнали, всичко беше точно, вървеше, всичко вървеше в план, да се получи втория взрив и там вече нещата. Виждате, че докато не направихме тия действия да излезнем на пътя, никой не се ангажираш с ден, с час, с дата, че това не ще бъде пускано. Ние като синдикат не можем да си позволим тая фабрика да бъде затрита. Просто това нещо няма да ни го простат поколенията. Поколенията назад ще бъдем прокалнати. Господин Атанасов, след вторите взривове обаче заговорихте, че случилото се вече може да е предпоставка за ликвидация или приватизация. Ами всеки един нормален човек почва да си го мисли. Знаете, имаше писаници, господин Каролев се беше появил на порезлението в София, във всяка вид предаване и така нататък. А във Вимизия, знаеш, че господин Каролев заговорили. Просто нещо се случва с Вимизия. Той е съветник на икономическия министър. Да, ама в скоро време просто имахме едно писмо написано, скоро не сме го виждали. Какво Вимизия писмо? Ми просто... Какво пише? Кажете за него. Написахме на министъра едно писмо и го помолихме, ако има някакъв начин, просто този човек да бъде спрян. Защото явно той вредеше не само на държавната фабрика, вредеше и на министерството. Защо? Какво ви кара да мислите, че така? Той беше най-компетентният, беше абсолютно всичко. Вемезе беше за него някакво предприятие, които работят едва ли не някакви хора, които не стават за нищо и така нататък. Аз гарантирам, че това просто не отговаря на истината. Нека преди да продължим разговора в студиото, господин Атанасов, да видим защо работниците излязоха на предупредителен протест и блокираха подбалканския път София-Бургас. Петнайсет дни след новите взривове на площадка Еганово, работниците от ВМЗ започнаха предупредителни стачни действия. Те блокираха подбалканския път София-Бургас и поискаха до 23 май да бъде възстановен производствения процес там. Иска Еганово да заработи. Нищо не се прави в Еганово. Тук пращат работи да чистят постоянно, а в същото време могат да се пратят там, да почистят цеховите, да подготвят цеховите за работа. Защото още един месец, ако не започне работа, ВМЗ фалира. Целият район фалира тук. Тук, освен Сопот, Вемезе и лагерите, няма работа никъде от Клисура до Калофия и до Баня. Е, това е. Няма за хляб. Затова трябва да се ускори процеса, работния процес на площадка Еганово, за да може да заработи ритмично и тук завода, за да има производство, за да има какво да едем, да ни се плащат заплати. Притеснението е за това, че свършват парите и няма как да им се плаща трудовите възнаграждения. Притесняват се още хората, че не знаят какво ще е бъдещето на завода. Не знаят, ще го има ли или няма да го има. След всички тези случки, които се случиха в рамките на 20 дни. Най-голямото притеснение е да ни изиграят някакъв номер и да приватизират завода. Подкрепям работниците от ВМЗ Сопот, тъй като аз съм работила от 16 години, съм започнала работа и съм пенсионерка първа категория. И знам какво е, затова съм дошла да ги подкрепя. Господин Атанасов, видяхте и втория репортаж. Това бяха предупредителните протестни действия на работниците, т.е. и на вас, във ваше лице. След вашия митинг на открито, имаше ли някаква реакция от държавата и необходимите компетентни органи? Чуха ли се исканията на работниците? Аз смятам, че се чуха веднага министъра, нашия министър на икономиката, се обади лично и каза, че работниците са прави. И смятам, че от тогава насам се заговори за ВМЗ точно как трябва да бъде, иначе преди това беше глас пустиня. Какво обаче последва след предупредителния протест? По-бързо започнаха да работят, говори хората. По-бързо започнаха да чистят. Какво се случва там? Прочисти ли се района вече? Ами аз смятам, че работят абсолютно добре и както трябва. И смятам, че след митинга всичко се дойде на местото. Кой извършва прочистването на района от осколки? Ами това са от едно поделение в Белени. Сапьори, сапьорите, разбирате. Момчета работят. Знаете, доста време са вече тук, аз смятам, защото ще свършат работа и ние ще можем да влезнем да си работим по нашите цилища. Сега ви казвате, че очаквате да влезнете и да заработите следващата седмица. Да, следващата седмица. Дадахте срок до 23 май. До 23 май дадохме срок. Аз смятам, че дано оптимизъм, мисля, че нещата ще си дойдат на мястото
поне от това, което го чувам, готвят са групи, са гори за бързо възстановяване на този цех и смятам, че нещата ще се дойдат на място. Всичките ли 800 човека ще бъдат върнати на площадка Иганово? Бъдете сигурни, ако заработи Иганово, даже ще бъдем принудени да правим подбори и ще се качат още хора. И това ще са хора от Розовата долина. Тоест ще има нужда да наемате и нови да, работници? Да, ще има нужда. Пак го повтарям, бъдете сигурни, защото ще наемаме нови работници. Направи обаче впечатление, че другия синдикат в завода, този на КНСБ, не ви подкрепи на този протест. Значи само искам да кажа, ръководството, това ръководство на другия синдикат, когато се изнисаха десетки машини по времето на Иван Иванов, да ни кажа и стотици машини, тогава пак бяха пасивни, пак говориха, че няма изнисане на машини и така нататък. Просто не искам да го коментирам. Много хора от тяхната членска маса подкрепиха на и бяха отвън на пътя. За нас членове това е членове на КНСБ. Заради това просто не искам да го коментирам, не искам с тях да влизам в това. Но хората има ли знаят... много работници и служители от завода, които са членове на другия синдикат? Значи подкрепа които хиляда... Които работят, между другото, подкрепа на площадка Иганово. Подкрепа наброява 1350 човека в момента. Значи това е един синдикат, който винаги и бил така малко по-ден, малко по-буин. По-активен, но трябва, но, да, но трябва да знаете едно. 33 човека има в изпълнителния съвет. Тия хора, всичко го решават ти. Не го решава Димитър Атанасов или някой друг. 33 човека. Тия хора са не само съединици. Това са колеги и приятели. Приятели, казвам го в пълния смисъл на думата. В подкрепа нямаме никакви противоречия. Нямаме за нещо, което да се караме или така нататък. Разберете просто, всеки един председател като мен му желая един и такъв изпълнителен съвет да има. Вие от колко години сте лидер? И вече четвърта година, а преди това съм минал по всички структури на синдиката до тая позиция на председател. И все пак нямате, не ми давахте отговор, защо мислите не ви подкрепи КНСБ? Значи аз ви казвам. Протест, говорим публично да застане. Даже няколко дена преди предупредителния протест излезнаха с декларация, значи, че няма да участват. Пак го повтарям. В близкото минало ти никога не са поемали някакъв ангажимент. Аз даже съм го казал. Утрешния ден, ако искат да направят нещо, бъдете сигурни, че ние като синдикат ще ги подкрепим. Никога няма да им играем. Един въпрос, тъй като е много интересен, говори се, че подкрепа има политическо влияние. Така ли? Ми казвам, винаги е било така. При нас са идвали абсолютно всички от всички партии. Като се започне от консули, от военни аташета и така нататък, до всички партии, депутати, кметове, видяхте, и двамата кмета бяха при нас. Значи ние сме оставили някаква следа. Представители също така виждаме на хората от общините, на институции. Именно точно за това я казвам. Ние никога не сме се избазикали с някой, никога не сме излъгали някой и така нататък. Заради това просто хората ни имат някакво уважение и аз смятам, че от тук нататък ще бъде по същия начин. А опитвали ли са се през годините да ви упражняват политически натиск? Да. Казвам ви го едно камено. Да назначим някой директор, да свалим управител, нещо друго да направим, началник цех да свалим. Но трябва да знаете, защото това нещо винаги са имали сериозен отпор. Особено да, и КНСБ да имат политическо влияние тогава. Не искам да ги коментирам като синдикат. Тяхен си е проблемът. Аз просто ви казвам, при нас са идвали много хора, искали са, но специално от доктор Тренчев съм научил нещо много важно, което винаги съм го изпълнявал, изпълнителният съвет, и ти злобни хора не трябва да се слагат на власт. Просто злобни хора, през години съм виждал много началник цехови, много директори, които злобата им надделява и до никъде не стигат. Просто до никъде не стигат. Нека все пак да се върнем и към темата основната. Казахте, че давате срок до 23 май да бъде възстановено производство на площадка Иганово. И все пак, ако това не се случи, оттам нататък, какво следва? Значи следва абсолютно какво са се казал съм, обществия, бдения, митинги на открито. Всичко, което няма да се оставим за вода. Това не случайно го казах. Това е последната крепост на Розовата долина. И не случайно хората го разбраха. И заради това имаше толкова хора от гражданство. Значи подкрепа има достатъчно ресурс да ангажира и хора от селата, бивши работници на ВМЗ, политически партии, до сега ги спирахме. Обаче, нали знаете, че при едно такова просто развитие на нещата няма как да ги спрете. Ти ще дойдат сами при нас и тогава процесът ще стане необратим.
казвате, неконтролируем. Неконтролируем, точно така. Тук обаче вече говорим и за... Просто няма да можем да ги спрем като синдикат. До сега ги спираме, аз съм казал, не исках да политизираме, но при едно такова страхувате нещо... Страхувате ли се обаче от политизиране? Да, именно това нещо ще ни изиграе лоша шега. Но, знаете, и на предишни стачки идваха, дойдоха при нас, ние нямаше как да ги изгоним, всеки се търси кои, него. Кои, да. От всякакви партии, от всякакви информации? Партии, от всякакви партии. Предимно, да, сега да не ги цитираме, знаете и ви тогава бяха инициативни комитети тяхни, партийни. Това пак, обаче помага ли? Помага ли за решаване вреди, на проблемите вреди, на завода? Това вреди. Зарато и съм го казал, дано не са наложи да го правим, иначе просто няма как да го избегнем. Тогава ще трябва за много дълъг период от време да затворим този път. Значи изпълнителният съвет има решение долу линията на него да бъде затворена. Ако не заработи площадка Еганово до 23 май. Не само под Балканския път, а и ЖП да, линията. Да, София, имаме решение. Аз като председател съм длъжен да изпълнявам всички решения на изпълнителният съвет. Просто няма как да го направя. Няма как да се разминем. Но пак ви казвам, дано не се стигне до там. Дано вие наясно ли сте към този момент каква е позицията на държавата относно бъдещето на завод? Значи, аз смятам, че държавата има положително становище към нас и смятам, че ще направят всичко възможно тия неща да ни се случат и вие мислите да заработят. Кое ви кара да мислите това? Значи, първото включване на министъра след протестните действия. Реакцията за това, че ускориха прочистването на реакцията, района? Да. За мен това говори много, иначе са работи. А казаха, че зависи от прокуратурата. Еми, да ви кажа, аз пак казвам. Прокуратурата е ДАНС, ние имаме само подкрепа, имаме едно единствено желание да докарат нещата и да излезе истината, за да може да се изчисти името на ВМЗ. А вие оптимисти сте, че ще излезе истината? В този случай мисля, че да. Защо? Значи, все пак това е държавна фабрика, и аз смятам, че от тук нататък хората ще работят, тия хора, които зависи от тях, ще работят малко по иначе, отколкото трябва. Мисля, че няма да им бъде наредено да изкарат или какво си и така нататък, да прочитат някакъв доклад и всичко да свърши до там. Аз смятам, че истината ще излезе. Съществуват ли обаче опасения към днешна дата да бъде сменен изпълнителният директор на ВМЗ, господин Иван Стоенчев? Значи, аз не виждам какъв е проблемът. Изпълнителният директор до сега си бил перфектен. Е, някои хора го мразат дълги години. Как работите вие толкова години с господин Стоенчев? Значи, мога да кажа, че работим добре. Значи, имало и къвги, имало и караници и така нататък, но всичко е било за хората и за фабриката. Вие сте доволен от съвместната си работа, значи, с изпълнителния специално, директор, така ли да разбирам? Специално, нашия синдикат, никога не сме имали претенции към него и аз смятам, че той е един добър менеджер, един човек, който е запознат, доказал се е с времето. А плашите ли се като синдиката, ако има отново промени в ръководството? Значи, вижте какво ще ви кажа. На завода. Аз пак ви казвам, синдикатът е силен в момента и смятам, че каквото и да стане, много бързо ще отреагираме и тия хора, които ще дойдат, много бързо ще си идат. Но бъдете сигурни. Има ли предпоставки, значи, да има за мен, промени в ръководството на за мен, знам го с годините, идвали са лично при мен, искали са да лобирам за тях пред доктор Тренчев. Не един, не двама, не трима. Специално за тия постове трябва да знае, че има доста хора, които са нахъсани. Обаче просто са доказали с години, че не става за това нещо. А какъв е най-добрият изход от цялата ситуация? Да остане сегашното ръководство на завода ли? Аз не казвам. Най-добрият изход е да заработи ВМЗ, да влем в някакъв нормален ритъм и всичко да си дойде на местата. Хората да се успокоят, Розовата долина да цъфти. Ей, това за нас е номер едно. Аз ви го казах. Просто поколенията няма да ни го простат, ако направим така, че да изпуснем ВМЗ. Така разсъждаваме ние като синдикат. Хората се интересуват, ще имат ли заплати. Те до момента взеха ли някакви трудови възнаграждения? Да, до момента няма абсолютно никакви проблеми. Изплащат се, има много хора с заеми, идват при мен, интересуват се, нали, успокояваме хората. Кога трябва да взимате аванс, заплата? Всичко е нормално. До 14-ти трябва да вземем един аванс. Заплатата? Заплатата до 28-ми. Там вече, ако се получи някакво забавяне, може би след аванса ще дойде нещо, което не трябва да идва. Но какво пак, е казвам, това? Какво е това, което не трябва ами, да идва? Представете си, в един момент, ако спрем да плащаме заплати, какво става в ВМЗ? Да, особено дори една. Да, дори една заплата. Особено тия хора, които имат заеми. Просто ще е пагубно.
хората ще бъдат отново отчаяни, знаете преди на предишната страна. Съществува ли обаче риск юни месец да има забавяне на аванса и заплатата? Смятам, че няма да се стигне до там. Така си мисля. Така си мисля. Защото е важно какво е в момента финансовото състояние на завода и дали наистина знаете, са предвидени. Знаете, ВМЗ направи всичко възможно. Хората работиха на трисменен режим. Знаете, заработи са действително както трябва. Тия хора осъзнаха, взимаха пари редовно и бяха доволни. Аз смятам, че този момент не трябва да го изпускаме и трябва да продължим напред. Ако това нещо го направят, просто трябва да знаете, че за мен няма да има... Кога ще знаете дали ще има проблем с заплатите или няма да има? До 23-24 ще стане ясно. Сега в момента очакваме бордът утре да дойде и ще направим разговор като синдикат с тях. Ще питаме много, интересуват на много неща. Какви други въпроси смятате да поставите пред борда? Ами не само за заплатите и така нататък, за закупване на машини и други неща. Като казвате машини, какво е в момента материалното искам да ви кажа, че материално-техническата база? Материално-техническата база действително е старичка, но има невероятни експерти в тази област, настройщици, монтьори, ламбаджи и технологии. Така че нещата трябва да знаете, че много бързо се идват на местото. Работи са, нямаме проблеми. Подобриха ли се условията на труд? Значи започнаха покриви да се оправят, туалетни и така нататък, обаче след тия гръмове, не разбирате какво стана, сигурно усещам, че малко са на намали темпото. Но смятам, че ако заработим пак отново, ще има подобряване на условията на труд. Много ли са големи загубите за завода след тези взривове? Как ще се отразят? Ами, заместник министър го каза, развитието на завода. Изпълнителен директор го каза, аз смятам, че действително много са големи загубите. Смятам и това се направи много точно, в точното време. Пак ви казвам, ние не вярваме, че това нещо стана е така просто. Според вас върнаха ли тия взривове отново завода до това лошо икономическо състояние, което беше? Убеден съм, да. Тоест, имаше възход и след което да. Отново именно, беше именно, върнат. Може би някой завиди, че тръгнахме напреди и се получиха така гадно нещата. Но аз пак ви казвам, смятам, че от тук нататък нещата и разследващи органи ще се свършат работа и ще излезе истината. След взривовете много се коментираше дали има достатъчно специалисти в завода. Има ли такива към този момент? Вярвайте ми. Достатъчно ли са? Вярвайте ми, имаме невероятни технически отдели, невероятни конструктори, невероятни химици. Смятам, че даже тия, които са пенсионират в момента, не ги освобождават. И това подкрепа го приветства дълбоко, защото тия хора трябва да останат и трябва ВМС действително да го изправим на крака и да докажем, че действително сме марка. Необходимо ли обаче да бъдат разкрити паралелки в учебните заведения, значи, така смятам, че да се обучават нови кадри? Смятам, че се работи по този въпрос и съм убеден, че хората разбраха, които трябва, че са сбарвани, сервитьори и там разни други професии, баничари. Говорите просто... за професионална гимназия за Имов. Да. Просто не става. Защото в предварителния разговор споменахте, че е хубаво наистина да се открият такива паралелки. Значи, разбери... Има ли възможност според вас да се смятам, открие в смятам, това смятам, че има паралелки, има хора, които могат да го направят, има още експерти, които могат да направят проблем, могат да ги обучат тия деца. Има ли така, кой че... да ги обучава? Смятам, че има. Кои има. Са хората? От къде хората, ще бъдат? Хората от ВМЗ. Хората от ВМЗ. Специалистите от ВМЗ ще обучават новите да, имаме, пак ви кажа, конструктори, имаме технологии, имаме хора, които могат да го направят. Необходимите машини, техника, има... материална база в училището обаче. Така, значи аз смятам, че дори във ВМЗ да го правим, това ще върви в добра посока и добре. Имаме хора, които могат да ги обучат тия деца. Важното да имат волята и да имат стимулът за това нещо да го направят. И да оставим действително един ден хората да кажат, тия преди нас са направили нещо, оставили един завод, който трябва да го има и трябва да го... Какви специалисти трябва да се обучават? Абсолютно всякакви. Стругари, фрезисти, шлайфисти. Но най-голям недостиг на какви специалисти има в завода, така че да бъде... Ами, предимно и това. Стругари, фрезисти, шлайфисти, заварчици, най-вече и така нататък. Това са специалности, които пловдивските фирми и ти се задъхват. Тия хора просто ги няма. Защото ги няма. От доста време. Аз специално говоря за Иганово, знаете, боеприпаси и така нататък. Завършиха и тия хора, които завършиха тия курсове за взривчици и така нататък. Ти са добре да ги има и в училище.
Да разбирам ли, че вече нямате притесненията за приватизация и ликвидация на завода? Аз ви казвам, подкрепа винаги е била малко с по-други виждания. Ще го следим отблизо. Трябва да знаете, че имаме доста приятели навсякъде. Трябва да знаете, че аз съм не само председател на синдикална секция подкрепа във ВМЗ, а и федеративен секретар на една мощна федерация, която наброя 43 фирми в цялата държава. Там председател е Стефка Примова, която беше тук на, и на предишните стачни действия, и оня ден беше тук, така че информация вземе от всякъде. Синдикат подкрепа, трябва да знаете, че няма да се остави кончето в калта. Господин Атанасов, кога е създаден завода? Коя година? Първата копка е на 9-6 месец. На 9-6 месец 36-та година. Значи до година ще се честват 80 години от първата копка. Това е една голяма годишнина. Да, една голяма годишнина. Да, и действително трябва да покажем на тия хора, че ВМЗ е достигнало някакво ниво. Как мислите, ще бъде ли отбелязана тази годишнина? Смятам, че трябва да бъде отбелязана. И то подобаващо. Обикновено, когато се честват такива юбилеи, се прави равносметка. Тогава е направена първата копка на държавната военна фабрика. Това е много важно, война, да се уточни. Да. В такива случаи се прави равносметка за вас. Каква е равносметката? Ми равносметката е, че трябва да наима. Просто трябва да наима. И тия хора трябва да работят във ВМЗ. Казахте, че ще поискате от борда на директорите на утрешната си среща възобновяване или по-скоро възстановяване на ново производство или модернизация на материалната база? Бавно и поетапна модернизация на базата във ВМЗ. И къде по-конкретно? Защо? И защо е необходимо това? Смятам, че долу в механиката трябва да се пипне на много места, да вкараме машини по-нови, за да можем да заработим и да правим по-качествена продукция. Това означава, че ще има необходимост все пак? Да. За да може да скъсим сроковите. Например, някаква сделка. Трябва да са... Това го правите с цел да оптимизирате по-бързо производство, за да наваксате сега с тези поръчки. По-малко чупени на машини, по-малко на възли. И точно в тая посока искам да поработим. Беше ни обещано, смятам, че нещата ще си дойдат, ако заработим на местото. Предишният борд на ВМЗ каза, че има осигурена работа, т.е. поръчки до края на тази календарна година. От тогава насам се подписаха още договори. Смятам, че нещата са добре. Важното е да започнем да ги изпълняваме. И да се дойде всичко на мистерниците. От какво зависи бъдещето на завода и да го има, и нека това да бъде и финала на нашия разговор? От това кога ще започнем работа? Кой ден ще започнем работа? Кои месеци? Така нататък. От всички нас. Не посочвате хора, казвате, зависи от всички вас. Да. И сте оптимисти, че бъдеще ще има завода, така ли? Аз смятам, че до година ще празнуваме 80 години от първата копка на военната фабрика. Много ви благодаря за този разговор, господин Атанасов. А ние ще продължим да следим всичко, което се случва около толкова жизнено важния за целия регион завод. Очакваме вашите въпроси, сигнали, коментари и мнения на нашата електронна поща tvklombashterev.info или на Facebook страниците ни Карлово Прес и Щерев ТВ. Използвам възможността да кажа, че в предаването могат да гостуват всички кметове, общински съветници, политици, представители на различни институции, които имат отношение към проблемите в трите общини Карлово, Сопот и Хисаре. Ще се видим отново след 2 седмици. Приятна вечер, уважаеми дами и господа. Благодаря ви, че бяхте с предаването Очи в очи с истината.